Здравейте, приятели! Какво си имаме днес? Нещо, което не сме показвали. Става въпрос за адаптивно окачване на Mercedes SL R230. Окачването е тип ABC, Active Body Control, на хидравлика. Принципът му е нормален, като на ABC. След малко ще го покажа как работи. Какво е интересното при този автомобил? Това е Roadster, доста спортен, мощен автомобил, който е с такъв сетъп на окачването, че е относително твърдо вози. Защото, спортен автомобил. Проблема при изпуснали амортисьори обаче е много интересен. Колата става супер нестабилна, мега нестабилна. Кола, която трябва да има доста твърдо окачване, изведнъж става толкова кашкавалена, че става опасна за каране. За съжаление, чудехме се как да ви го покажем това на клип, но както и да снимам, карайки колата, няма как да видите и да усетите поведението на автомобила. Говорейки за амортисьори, сме длъжни също да споменем, че не винаги само амортисьора тропа. Много често, когато ни изпращат амортисьори за ремонт, Тоест, очакват, че всичко ще оправим в колата, без да са прегледали останалите неща. А ето тук, на този автомобил, какво също видяхме случайно. И най-добрият амортисьор няма как да утиши това тропане. Така, ето ги, част от амортисьорите, свалени и разглобени от колата. За ремонт са и 4-те амортисьора. Това са предни. Задния е тук. Как работи системата? Състои се от 3 неща. Имаме нормален хидравличен амортисьор, дело на CTF. Буквално нормален хидравличен амортисьор. Към него, върху него, е нахлузена пружина. Пружината е като на нормален амортисьор, се качва отгоре. Купето на автомобила не ляга върху пружината, а ляга върху хидравличен цилиндър, хидравличен крик. Ето върху това нещо. Имаме още един тампон. Е така, върху този тампон отгоре вече ляга купето. Какво се случва? Освен работата на този амортисьор, имаме хидравлика, работеща под много високо налягане, която се управлява от компютър и от помпа под високо налягане, която може всяко едно колело да го повдига или да го сваля и да променя нивото си. Ето, то е като аз даже го натиснах, да се види, че е хидравличен цилиндър. Той се захранва с масло под налягане посредством този мъркуч. Какви са най-честите проблеми при този тип амортисьори? В случая, тук имаме букет от проблеми, а те са следните. Целият амортисьор, заедно с хидравликата, с пружината, се пази от буклуци от този прахоловител, маншон. Той обаче е скъсан. Защо е скъсан? Защото седи върху пружината и се сгъва и разгъва много често заедно с пружината, заради което на тези гънки, на това гофре, се е скъсал. Когато се скъса, буклуци попадат в амортисьора, към стъблото на амортисьора и повреждат масления семеринг, който е тук вътре. Повреждайки масления семеринг, започва да се амортисьора да изпуска, да изтърва масло и в момента, в който стане без масло, не работи както трябва. Ще го видим след малко на стенда, преди ремонта, ще видите как работи амортисьора. Паралелно с това нещо, когато този амортисьор остане в безтегловност, няма никакво съпротивление, всички резки удари, които трябва амортисьора да поеме, се поемат от хидравликата. Тоест, ABC хидравликата, хидравличният крик или
сфера или както ще го наричате, започва да поема много пикови натоварвания и с времето започва и тя да изтърва масло. Когато вече всичко замине тотално и нямаме никаква амортизация, хидравликата почва да тече, не държи ниво, изтърва масло, амортизиора не работи както трябва, се разбива и шарнира. Към носачите на автомобила, този амортизиор е така направен с ето този шарнир. Този шарнир е тотално заминал. Наистина тотално заминал и заминават много често заради неправилната работа на цялата амортизация, защото всички удари в крайна сметка идват тук. Това нещо по принцип не се продава като отделна част. Върви заедно с цял амортизиор, но разбира се при нас при ремонт се сменя с чисто ново такова нещо. Оригинално, както си му е редът, за да не остане абсолютно нищо проверено и всичко да е минало под лупа. Друго не се сещам. Както казах, ще го качим сега на стенда, да видим нещата как са. И след като подминем абсолютно всички масла, семеринги и така нататък, сме готови за да го събираме и да отива всичко обратно на колата. Пускаме динамометричен тест на заден амортисьор преди ремонта. Автомобил е с износени 4 амортисьора, буквално при тест на автомобила вози ужасно. Какво друго да кажа? Да, в смисъл, показваме заден амортисьор, няма показваме абсолютно всички амортисьори един по един, 4-те бройки, защото ще стане прекалено скучен клипа. Резистансът е никакъв, няма никакво съпротивление. Трябва в момента при това натоварване, тази скорост да има поне 300-350 кг съпротивление. Тя в момента направи 274, но само на висока скорост. И то в изключително несиметрична графика. В други клипчи също сме обяснявали какво, защо трябва графика да е симетрична. Тук имаме отместване от нулата. Секунда. Отместване на... В смисъл хода на амортисьора където е. И се вижда, че имаме почти 0 кг до едно положение, след което рязко започва да има съпротивление. Как да го обясним с по-прости думи? В един ход от стеблото, в хода на своята работа, нямаме никакво съпротивление, почти в безтегловност и изведнъж идва. Започва да работи. Не работи в целия диапазон, в който трябва да работи, а само на части. И това не трябва да бъде така. Сега ще го отворим, ще ви покажем какво има вътре. След това ще сменим всичко, ще го газифицираме, ще сложим маселце и след това обратно на колата. Ето и поглед от един разглобен такъв амортисьор. На видеото в момента показваме само един от четирите, защото иначе ще станат много части и ще стане голяма обърквация. Това е, както казахме, амортисьора. Двутръбен, дело на CTF. Семеринга, разбира се, му е от... Той не е от вчера. Слага се нов. Семеринг. Произведен в Европа по най-строги критерии на качество. Сервизира се абсолютно всичко. Водача, който води стеблото, клапанното тяло отдолу. Как работи амортисьор, сме показали друг път, но тук през ето това нещо като буталце, минава масло, създава съпротивление през дупките. След като всичко бъде събрано, го качвам отново на стенда. Това са ABC хидравликите, за които ви казах, като хидравлични цилиндри. А предполагам, знаете, където има хидравлика под високо налягане, винаги трябва всичко да е плътно. Ще бъдат сменени абсолютно всички уплътнения, които трябва. И най-интересното е, че те са малко по-специален материал. Ако не се сложат каквито трябва уплътнения, ABC хидравликата започва да тече. Здрав амортисьор, но ABC-то ако тече, колата не е същата, почва да кляка и така нататък.
И докато колегите правят гадите, ние слагаме на дино стенда вече първия преден готов. Да видим каква графика ще изплюе и колко симетрична ще бъде тя. Може да сравните графиката спрямо предната, както по симетричност, така и по съпротивление. Както виждаме, тук вече имаме 400 кг на ребаунд, което не е шега работа. Той и автомобила не е шега работа. Минават всички през стенда, след това ги сглобяваме и ще ги покажем сглобени, както и слагаме и нови прахоловители, част, която едва ли ще намерите някъде на друго място, след което отиват на колата. Забравих само да спомена най-важното при тези амортисьори — прахоловителя. След ремонт при нас, когато, разбира се, наложи, слагаме чисто нови прахоловители, които да пазят от буклук и от бъдещи проблеми ремонтираните вече амортисьори. Обяснихме защо при прецакан прахоловител нещата стават проблемни.